Ако аз лично трябва да намеря проблема в този парфюм, бих казал, че мирише доста. Какво става, парфюмни маняци? Аз съм Кайл, а в днешното видео ти ще научиш всичко, което трябва да знаеш преди да си купиш Viktor & Rolf Spice Bomb! Така не, спайс бомбичката на Viktor & Rolf. Преди това вече, що може да гледаш, очевидно се интересуваш от парфюми. Така че, размажи сабскрайба от бой, така се едно си го поканил на рождения ден и той е дошъл напръскан с Bond No. 9 и обира в момента всички комплименти на купона ти. А това парфюм просто не са го забелязали. Също така сподели видеото с приятел, който е парфюмен маняк и ще му е интересна и полезна тази информация и удари един лайк, защото канала ми се занимава само с парфюми. Ще говорим днеска подробно за бомбичката. Woohoo! Пиздец, бате! Holy shit! Панк, панк! Тук е момента да кажа, че ако въпреки казаното в това видео все още не можеш много да си представиш точно как мирише парфюма, винаги можеш да ме намериш в социалните мрежи и да ти изпратя отливка от този или от който и да е от парфюмите, за които говоря в канала си. По този начин естествено можеш да го пробваш без да даваш стотици левове за нещо, което не си пробвал и след това да се окаже, че не ти харесва и се чуеш какво да го правиш, на кой да го продаваш и така нататък и така нататък. Мисля, че направо може да започваме с годината на издаване, а именно далечната вече 2012 година. Оливер Полш създава този убийствен шедьовър. Тези за вас, които не са запознати, Оливер Полш е създателя на Dolce Gabbana The One, на Bleu de Chanel, на много хитови парфюми. Създава първият от серията Spice Bomb, който ще даде началото на една огромна поредица, която вече стигна и до 2023, ако не се лъжа, с Dark Leather и някакви много стотици други фленкари. Но сега няма да говорим за фленкарите, ще говорим за него. Не мисля, че вече е чак толкова хайпван Viktor & Rolf Spice Bomb, класическата тоалетна вода. Доста по-хайпван е Spice Bomb Extreme, който наистина завладя сърцата на хората, но аз лично съм изключително голям фен на парфюма, който е дал началото на цялата поредица, именно Spice Bomb PDT, оригинала. Но нека да видим какво срещаш, когато пръснеш Spice Bomb за първи път. Така, с пръскането си веднага те удря една пикантна пиперливост от една наистина бомба от подправки. Смисъл, наистина много добре са си измислили името. Знаете, в Spice Bomb има шафран, в Spice Bomb има розов пипер, има канела. Усеща се сладостта, между другото, което супер много ми харесва. В началото обаче се усеща по-скоро, дори бих казал, може би черен пипер, докато сладостта гледа така в далечината. Ако си представите, че пътя на парфюма е буквално път, т.е. ти тръгваш от точка А до точка Б, в момента в който тръгнеш от точка А, усещаш супер много, съответно всички подправки, тази пиперливост от розовия пипер в опенинга, но усещаш как в даден момент той ще стане малко сладичък, защото виждаш напред в далечината 200, 300, 400 метра по-напред да те чака съответно сладостта в лицето на канелата и дори на тютюна, между другото, която седи и те гледа и ти се усмихва. Тя е там, но все още не можеш така да я поемеш на 100% в самото начало. Ако обърнем по-строго внимание на нотките, не бих казал, че тютюна тук е от този тип опушени тютюни, които носят една такава тъмна, мистериозна сладост. По-скоро тъмнината и мистериозността са извлечени, си ги представете, и тук остава чистия, сладък, уютен, топъл, дори бих казал пикантен тютюн, който, разбира се, още в самото начало се усеща как си взаимодейства много добре с паприката и розовия пипер. Между другото, нещо интересно, което получих като, така да се каже, отзив за този парфюм, е, че мирише до известна степен плодово, което може би съответно обяснява грейпфрута и бергамота в отварящите нотки. Аз лично съвсем не бих го определил като плодов парфюм, но наистина, може би заради самия опенинг, така цитрусовото, което аз лично усещам някъде там на заден план, което доста бързо съответно се маха от опенинга, но въпреки всичко очевидно има хора, които долавят цитрусовите нотки в опенинга. Със сигурност за мен това парфюмче се усеща топло и уютно, но е прекрасен парфюм за идните топли или пролетни дни, в зависимост естествено кога гледате това видео. Но за мен парфюма по-скоро е топъл и welcoming и уютен, по-скоро отколкото свежарски. Много ми харесва това, как наистина е абсолютно завършен. Няма нещо, което да си кажа, имам нужда от това, или това ми е малко в повече.
15 минути в парфюма сме и бих казал, че сладостта все повече и повече започва да се усилва, когато вървим напред към съответно канелата и тютюна. И вече имам ясна визия на главните акорди на този парфюм. Те са сладка пиперливост. Сладка пиперливост. За мен този парфюм е сладко-пикантен. Сладка пикантност. Това, което бих казал относно трайността и проекцията на този парфюм е, че съм изключително доволен от тях. Предвид факта, че това е концентрация туалетна вода. Доста често говоря за това, че проекцията зависи повече от нотките, отколкото от концентрацията на парфюма, което може би обяснява това, че този парфюм така проектира доста стабилно предвид шафрана, предвид кожата, предвид тютюна, предвид канелата, естествено, които със сигурност са така от малко по-тежките нотки, въпреки че асоциирам парфюма с пролетно, есенно време. Може би по-скоро с есенно време. Ако трябва да си затворя очите, да го помириш и да си представя картина, това ще са по-скоро червени листа, падащи, шума и тикви, отколкото пролетни зелени дървета с пъпки по тях. Чисто градусово и през пролетта и през есента. Чисто градусово и през пролетта и през есента времето е горе-долу еднакво, но бих го носил както в студените дъждовни есенни дни, така и в пролетните топли, такива каквито са в момента навънка. Но трайността и проекцията съм много щастлив. Реално не мисля, че има какво повече да искам от този парфюм. Че стигнахме средата на видеото. Ако това, което сте чул до сега ти е било интересно, остани до края, защото има още доста интересни неща, които ще чуеш. Преди това обаче, абонирай се за канала ми, удари един лайк в подкрепа, сподели видеото с приятел и нека да продължаваме. Къде обаче би могъл да намериш проблем в това парфюм, че ще ти кажа. Ако аз лично трябва да намеря проблем в този парфюм, бих казал, че мирише доста дизайнерски. Нямам предвид, че мирише ефтино, но имам предвид, че не мирише турбо уникално. Не е от най-дърпащите комплименти парфюми, които аз лично съм използвал. Така че не е нещо, което ще бъде причината да ти обърнат внимание и да ти направят комплимент. Може би по-скоро бих казал, че този парфюм подкрепя облеклото, а не е толкова сам по себе си дърпащ комплименти, разбирате ли? И въпреки това, ако трябва да съм честен, не ми така напомня в главата на някой конкретен парфюм, т.е. не мога да ти кажа в момента, ако харесваш този парфюм, най-вероятно ще харесаш и Spice Bomb. Естествено, не говоря за линията Spice Bomb. Въпреки това е някак сам по себе си в света на парфюмерията. Можеш да го познаеш, естествено, защото е класика и защото е доста използван. Въпреки това обаче, мисля, че преди беше много по-използван, отколкото е сега, което е вашият шанс. Парфюмите имат пик, имат пикова точка, т.е. той се движи нагоре от момента, в който е съответно изкаран. Стига си пиковата точка и в един момент започват да спира интереса към него и просто или го спират от производство, или остава класика, като естествено Spice Bomb. Такъв тип парфюми са One Million, са Aqua di Gio, туалетната вода, първия, са Jean Paul Gaultier, Le Male. Това са парфюми, които вече не се използват чак толкова много, но те все още са на пазара, защото са просто хитови. Просто са хитови парфюми. И аз вярвам, че ще дойде един момент, в който ще стане, връщане на обратно. Връщане на обратно в смисъла, че този парфюм отново ще му дойде модата. И не само на този, на по-старите класики. Цялата тази плеяда беше във връзка с това, че той на времето беше много разпознаваем и много използван, но сега нещата вече не стоят точно така. И ако трябва да съм честен, не съм усещал човек на улицата с него. Което е доста интересно. И което ме кара, мен лично, да го използвам. Защото колкото и колкото и известен и колкото и масов да е, или поне да се предполага, че би трябвало да е, въпреки това, хората някакси в момента не го носят. Но парфюма наистина си заслужава. Колко лесно се носи? Viktor & Rolf Spice Bomb изключително лесно. Какво означава изключително лесно? Това означава, че е подходящ за много голям спектър от облекла, означава, че не е много натрапчив, че е парфюм, който генерално се харесва, че няма как да сбъркаш с него. Не е като примерно Mancera de Tabaco, който аз категорично не ви съветвам да купувате на сляпо. Ако решите да купите този на сляпо, в може би 7 от 10 от случаите няма да сбъркате. Ако трябва да обърнем внимание за какви поводи е подходящ, аз лично бих казал, че по-скоро ежедневен парфюм, отколкото такъв за поводи и някакви конкретни ситуации. Бих казал, че е много подходящ, ако си човек, който няма конкретен афинитет към парфюмите. Тоест бих казал, че ако ти в момента, който гледаш сега това видео, си човек, който има 3 парфюма и си ги предува от време на време,
обаче примерно си търси парфюм, който не е пробвал и просто му се експериментира, може би дори не помниш имена на парфюми и нямаш особено голямо отношение към парфюмите като цяло, това мисля, че е доста твоят избор. Да, може би няма да са 9 от 10 ситуациите, в които ще получиш комплимент за него, но той е просто хамелеон. Дори и сега, като го душа, си казвам, защо да не отида с него на сватба, примерно? Няма нужда да използвам нещо турбогазарско и турбоскъпо като хора на сватба. Защо? Spice Bomb е перфектен вариант. Но точно това казвам, точно това имам предвид, като казвам, че като хамелеон, че той наистина е много рядко ще сбъркаш с него. Ще заложиш на сигурно с него. Така, за хора на какви години е подходящ Spice Bomb? Според мен това са хора на възраст от цялата гама между 18 заради сладостта до 50 заради топлата пикантност, чипчуна и кожата, която кожа аз не усещам, или поне не в смисъла на кожата от Gucci Guilty Absolute, примерно. Има ли хейт парфюма? Може би хейта към него се отразява по-скоро сравнявайки го с Spice Bomb Extreme, но отново това е вечната война. Spice Bomb тоалетната вода или Spice Bomb Extreme. Наистина другите фленкъри остават горе-долу под радара. Ако ще е Spice Bomb, ще е или Spice Bomb Extreme, или Spice Bomb тоалетна вода. Но това са малко като Левски лице, сега обичаш или обичаш Spice Bomb, или обичаш Spice Bomb Extreme. Хора мразят Spice Bomb Extreme, хора мразят съответно туалетната вода. Но това, което искам да кажа в заключение, че парфюмът е балансиран перфектно между пикантността, която обаче е мека, не е пикантност, тип Dior Sauvage Elixir, примерно. Мека пикантност, топлина и наистина една много лека, може би, не знам от коя нотка идва това. Предполагам, че цитруса в началото се усеща една въпреки всичко свежест в него и точно заради тази свежест според мен е перфектен за пролет и есен. Ако си колекционер, честно казано, това не е твоят парфюм, въпреки че ако намериш някой от много старите бачове до 2014 година, примерно, мисля, че така ще ти стои в колекцията, може би няма да се пръскаш с него, но вече казах, че ако не колекционираш или дори нямаш чак толкова голям афинитет от парфюми, това е парфюм за теб. Може би 9 от 10, ако не 10 от 10 човека на улицата ще харесат този парфюм. Какво им предвид под харесам? Може би не толкова holy shit, това е брутален парфюм, а по-скоро да, мирише приятно, да, мирише много готино. Сладък тютюн с канела, с дълбочината на кожата, обаче от тая кожа, която е излязла току-що от фабриката, примерно на листове и е мека и е на листове и ти е така я душиш, обработена е, но има дълбочина, а не е тази суровата, животинската кожа. И това, с което ще закрия днешното видео, е цена спрямо качество 10 от 10. Парфюма може да се намери на много ниска цена, а трайността му и като цяло това, което е абсолютен мръсен топ. Това беше всичко от мен за този епизод. Отново казвам, ако ти е било полезно това, което си чул, преби отбой subscribe бутона, така все едно си го поканил на купон за рождения ти ден и той е дошъл с Bond No. 9 и е обрал комплиментите на твой парфюм. Никой не го забелязва. Също така сподели видеото с приятел, който смърди и ще му е полезно да го чуе. Удари един лайк в подкрепа на канала ми, а с тебе ще се видим следващата седмица. Peace out!